Храмът Свети цар Борис във Варненския квартал Аспарухово е построен през 1923 година. Няколко години преди това населението на тогавашния квартал Севсевмес се обръща към Варненска и Великопреславска света митрополия с молба да им бъде даден свещеник, който да отслужва различните треби и да откликва на духовните им потребности. На 1 януари 1921 година за пръв титулярен свещеник на новообразувалата се енория е назначен Захария Ладински, родом от град Елена. Първата грижа на отец Захария е да състави комитет, който да събере средства за построяването на църква. Така, след като се набави известна сума през месец май 1921 година, се поставят основите на бъдещия храм в квартала Аспарухово. Мястото за градежа на църквата е дарено от Васил Христов Хаджи Василев, родом от Клисура, известен предприемач, спомогнал със средства и за направата на кея на Варненското пристанище. Храмът е довършен за 2 години, иконостасът е съставен и начертан саморъчно от свещеник Ладински. Големите икони на иконостаса са дар от презвитера Кулева и Ива Коларови, а царският трон е дарен от Яни Заракоста. За по-скорошното завършване на храма големи са заслугите и на почетния гражданин Иван Минев, който освен че е благодетел, също така кредитира комитета с пари. На 7 април 1923 година на Велики четвъртък свещеник Захария Ладински за първи път отслужва света Василиева литургия в храма Свети цар Борис. Храмът е осветен от митрополит Симеон, а възрастните хора от квартала разказват, че на тържественото богослужение е присъствал и цар Борис III. Първите църковни настоятели са Иван Минев, Боромевец и Йорданов. През 1927 година към храма се сформира братство, което развива социални и духовно-просветни дейности. На 25 септември 1931 година за титулярен свещеник е назначен отец Хараламби Златаров. С негово съдействие църквата се благоустроява и ремонтира през 1932 година, когато се инсталира и електричество. Отец Златаров е свещеник в храм Свети цар Борис до 1953 година.